последния брой на следващия, моля! Много се радвам, че сте тук. Това е предаването, за което задаваме много интересни въпроси. И някой може да спечели 222 000 лева. Това са страшно много пари. Но докато ние си говорим за пари, ние тук, там някой горе се опитват да правят музика. Наистина. Моля аплодисменти за Маестро и Кибаната! Звезда от Холивуд, преяжда със захуд и симпатично луд, силен в физическия труд, застрелен в този филм, заклан в онзи филм, дърво в наш сериал, водещия е Башар Акал. 3 от 4, свитък и стеклив, шампиона ни, следващия молещ си ти. С каква лекота, след само около 100 предавания и Кибаната си знае текста. Еми, върнахме стария текст. Така е, виждаш колко лесно. Ние всичко ще направим да те улесним, ако искаш. Ама не само мен и тебе. Ако искаш направо да те пускаме на запис, ти само ще отваря устата. Не. Добре. Нека да видя това. Тук имам един асистент, как се казваш? Иван. Иван, как се чувстваш като асистент? Очаква ли си, че ще ми бъдеш асистент на мен? Не съм очаквал, това е голяма изненада. Голяма изненада, това ще ми спаси живота. Видиш, спасяваш един живот и асистент за 15 минути, да? Много яко. Добре, готов ли си да отвориш това тук? Ще го отворя. Да видим парите от 222 000 лева. Браво! Ей! Очелата добре ли са? Идеално! Очелата добре. Занеси капака ето там и след това застани някъде до участниците. Да не се прибиеш. Не, добре, нали? 222 000 лева в свита си. Господин нотариус Димитров, може да ни кажете сега как е положението. Имаме ли два пръста, съгласие да почваме игра? Всичко е наред, започваме игра. Първият, моля! Здрасти, братле! Здрасти! Как си, братле? Абе, Силвестър? Да. Абе, Силвестър, ти откъде си? София. София? Да. Баща ти бил фен на Кобра ли? Предполагам, брат. И ти ли викат Слай? Да. Слай. Да. Мариан Кубрери. Роки? Чакай, притесняваш ме. Притеснявам ли те? Добре. Стой. Добре, успокой се, вземи си. Давай. Искаш ли водичка нещо? Не, Иване, добре. Водичка ще му донесеш? Не, добре съм. Да си Силвестър да не се... Ами айде донеси малко, свърши някаква работа и ти. Нямай да не се спънеш като следиш. Ето, пак тръгна се спънеш. Спокойно, не оттам, там няма ти се отвори нищо. Е, там има ли стълбички? А, така, внимателно. Виждаш ли всичко? Да. Душица. Мани. Силвестър, с какво се занимаваш? Работя в автомивка, бутуш съм. В смисъл... Бутуш? Бутуш. Какво значи това бутуш? Това ли е прякора? Това си е бизнес между другото. Неприятно се бизнес. Доста неприятно. Мини си малко водичка, тя водата ти е близка, щом си работиш в автомивка. Добре, айде сега, успокой се, сега започваме с въпроси. Първа категория си. Автомивка. Да, ще я задържа. На майтапа съм. Вижте нашия асистент! Асистента ми! Браво, така! Благодаря ти, благодаря, страхотно! Ти си чудесен! Страната на кафето, това е твоята категория. Първи въпрос. Първо отговорите. Кой е официалният език в Бразилия? Значи твоята първа категория е страната на кафето. Кой е официалният език в Бразилия? Испански или португалски? Испански. Грешка. Португалски. Втори въпрос. Да. Нямаш право повече на грешка, Силвестър. Няма проблем. Каква е причината за рязкото покачване на цените на бразилското кафе в началото на 2014 година? Суша или наводнения? За рязкото... Помисли реално. Какво може да бъде? Рязкото По-скоро покачване. Сушата. Сушата? Да. Браво е, логичен човек е. Първи верен отговор. Направо ги размазах. Следващ въпрос. Кои са бразилци? Урусите или кариоките? Е, ти ме разби. Чак па толкова си. Ще предположа. Значи... Урусите, по-скоро. Урусите предположи... Не, грешка. Грешка, да. Урусите са уругвайци, кариоките са бразилци. Силвестър! Беше ми много приятно. Чао. Следващия, моля! Приятно ми е. Здравейте, Костадин! Заповядайте! Откъде идвате, Костадин? От Пловдив. Костадин, с какво се занимавате? Търговия на обувки. Търговец на обувки? Да. В Пловдив? В Пловдив.
Е, сега ще ти пратя нещо, което много обича си купува обувки. Само това си купува. Мога ли един поздрав да направя? Или по-скоро някой да ме ги купува. Един поздрав да направя. Специално за тебе пристига Славена. Славена с какви обувки е Славена? Виж го това. Славена, здравей. Много ми е приятно. Как си, Славена? Прекрасно, още повече като чух за обувки и се изстреля. Изстреля се бързо, нали? С 200! Костадин иска някакъв поздрав да направи. Това чух докато вървеше музиката. Костадин, за кой е поздрав? Искам да направя един поздрав за верните и многобройни привърженици на най-стария футболен клуб. Жълто-черния в България. Ботев Пловдив! Ботев Пловдив! Поздрав за Ботев Пловдив! И да им кажа още нещо, че треньорите и футболистите са преходни, а Ботев клубът и идея. Идеите са вечни. Така е. Вечни са и краката на Славена. Никога няма да станат по-грозни от това, което са сега. Или имам предвид. Така прозвуча. Искам да се страхотни, че няма да станат по-грозни. Да. Поправям се. Поправям се, Славена, страхотни крака имаш. Не съм ги виждал много скоро. Тя е тук, за да те разсейва. Ако успее да те разсее, ти си тръгваш. Да, да успее. Но ако не успее, може да ти бъде бонус. Готов ли си да отговаряш? Да. Ти къде ще бъдеш на море тази година? Ето, отговори. Ако ме заведеш някъде, идвам с теб. Аз исках ти да ме заведеш. О, ще видим, ако спечелим нещо, ще заведеш. Добре, къде на крана? Първа категория. Невидимки. Невидимки. Аз обичам. Първи въпрос. Какво нямат повечето нормални мъже? Ти обичаш ли цаца и бира? Левкоцити или две хикс хромозоми? И ще ходим на плажа. Две хикс хромозоми. Верен отговор. Имат хикс игре хромозоми и пъп. Соматичните си клетки. Втори въпрос. Кое действие издава невидимия човек на Хърбърт Уелс? Хранене или спане? Обичам по-скоро така. Слънце, пясък. Не можах да разбера въпроса. Разбирам. Разбираш ли защо е тя? Не го чух добре, наистина. Кое действие издава невидимия човек на Хърбърт Уелс? Хранене или спане? Да си събирам мидички. Хранене. Ми хранене, да, като си хранене. И се вижда храната. Верен отговор. Трети въпрос. Ще ти направя герданче от медички. Отгътнете гатанката на Амгъл без глас. Ще ги поискам в жълто и черно. Медички. Ареве, без криле, парпори, без зъби яде, без устни мърмори. Аз мога да мърморя по всяка гатанката, момент. Гатанката, чулия. Без глас, ареве, без криле, парпори, без зъби яде и без устни мърмори. Що е то? Времето или вятърът? Аз. Вятърът. Ветрове. Верен отговор! Три верни отговора! Може ли да бъде моята дъщеря тук да... Добре, айде дъщеря ти, Милинката! Заповядай тук, Миличко! Здрасти, здрасти! Ела бързо дръпнем един свитък. Ей така, хоп, аз те дигам, айде. Крадеш един свитък. И го даваш. Даваш ми го на мене и сега отидеш и седнеш. Супер! Браво. Сега, нали знаеш бонуса? Ако този свитък не ти хареса, имаш право да изтеглиш втори, но тогава забравяме за първия. Окей. Да видим. 1000 лева! Запазваш ли го или теглиш втори път? Още един път ще въртим. Добре, този път ти ли ще си изтеглиш или Славена? Славена винаги изтегли готини свитъци. Искаш ли тя да го изтегли? Не. Ей, не вярва. Научил се е да не вярва на красиви жени. Това е хубав урок. Искаш някъде по-натам? Така. Още? Кажи. Е този. Е този ли? Браво, ти съм, че ги четеш някакси. Опитвам се поне. Сако е 500 лева, ще видя как ги четеш. Да, виж как ги намираш. Дуел! Защо ти беше дете? Това е дето, нищо няма в него. Дуел, нали знаеш какво означава при дуел? Няма нула пари там, няма с кой, парите ти остават нула, а ти можеш само да кажеш чао, Славена. Успех. Приятно ми беше. На мен също. Благодаря, Славенче. Чао! Костадине! Продължаваме нататък. Твоята следваща категория е една българска роза. Първи въпрос. Коя певица в една и съща година печели голямата награда на Златния Орфей с песента Повей ветре и първата награда с една българска роза? Паша Христова или Маргарита Хранова? Паша Христова. Стига, бе. Верен отговор. Няма стига. Втори въпрос.
Коя част от денонощието е най-подходяща за бране на маслодайна роза? След залез или преди изгрев? Преди изгрев. Верен отговор. В България розата се асоциира с Казанлък, но кой град формира нейното латинско название? Дамаск или Багдад? Трябва да кажеш. Дамаск. Дамаск. Латинското название е Роза Дамаскена. Верен отговор. Дамаск, Дамаск, столицата на Сирия. Търси, търси следващия моля или бедствие. Точно следващото моля. Това ли е следващия моля? Добре. Напрежение ли е? Знаеш ли какво? Трябва да свърша нещо, а ти си знаеш работата, като чуеш този сигнал, нали? Да. Добре, аз ще си тръгна, ти знаеш какво правиш. Почва рекламите, асистента. Обявяме рекламите, че да ни разсъдим. А сега ще гледате рекламите по TV7. Ето ни след рекламите, нямаме все още шампион на вечерта, Костадин. Търговецът на обувки изтегли свитък от 4000 лева! 4000 лева. Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Ще поиграем още. Ще поиграеш още малко. Добре, да видим твоята следваща категория. Тихо малко. Тихо, тихо. Тишина. Това е твоята категория. Няма нищо да се стане по-нататък, само това е тишина, това е твоята категория. Първи въпрос. На кого е добродетел мълчанието според Франсис Бейкън? На глупаците или на мъдреците? На мъдреците. Грешка, на глупаците. Най-известната мисъл за мълчанието е, че мълчанието е злато, но често допълвана от... за тези, които няма какво да кажат. Грешка, първа грешка, нямаш право повече на грешка. Втори въпрос. Кои двама изпълнители изпяха независимо един от друг хита Тишина? Георги Христов и Йорданка Христова или Васил Найденов и Русица Кирилова? Васил Найденов и Русица Кирилова. Верен отговор! Следващ въпрос. Как е заглавието на прочутия роман на Михаил Шолохов, който му донася Нобелова награда? Е ли Шолохов? Шолохов. Шолохов ли е? Шолохов. Шолохов. Шолохов! Тихият Дон или Тихата Волга? Тихият Дон. Тихият Дон. Верен отговор. Следващ въпрос. Мълчанието на кои животни се превърна в едно от най-хитовите филмови заглавия? Чакалите или агнетата? А сега де? Е, не ми чу въпроса. Мълчанието на чакалите? Агнетата. Агнетата. Е, сетихме се. Браво. Слушай, Костадине. И така. Три верни отговора, теглиш свитък. Дей са, нещо. Довери. Я да видим какво си издърпа. 12500! Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Места са. Мести. Ваньо, помогни на Костадин да седне да си пине малко винце. Порастри му ръцете, сипи му малко вино, пини си и ти душица да се разтърсиш, че гледай как добре танцуваш и ни трябваш по-нататъка. И така имаме първия временен шампион, а ние продължаваме нататък с следващия, моля! Здравейте, Боряна! Заповядайте! Как сте, Боряна? Супер! Вие откъде идвате? От меката на чалгата. Тоест? Димитровград. Димитровград. Това е най-хубавия град, нали? Не? Пак ще погледни към мен. Вие май не слушате чалга. Не, така ви личи, нали? Той ги кивана, само слуша чалга. Да, да. Боряна, Костадин е с 16500. Започваме бърза игра, защото... Виж как си ги кръстосови кръче вече. Той се чувства царя там, царя. Но... Специално за теб идва жената на президента. Мерилин. Happy birthday. Happy birthday, Мерлин! Как си, Мерлин? Mr. President.
рожденничка. Заповядай. О, заповядай, сега ще разбереш. Мадлин, здравей. Бежор, че и ти, суири. О, благодаря ти. И ти си с скицниче. Защо не ги даваш ти скицничета? Значи, сега слушай. Миналата седмица моя роскоп, моя президент, заведе в една галерия в Париж. Така. И изпадна в културен шок. Така. Всичко живо се тълпи пред пейтинга на някаква нахилена девственица. Представиш ли си? Абсолютно country girl. Мисля, че се казваше Мона. Чакай, Миличка. Вижте, да е country. Мона не е Мона, нали? А е Мона Лиза. Същата. Абсолютно. Мона ти се забърдила с някакво пърденце и ще я рисуват вече. Но трябва да поправим тази грешка. Веднага искам да ме нарисувате мен, за да бъда аз в тази галерия. И сега искаш да те нарисуваме. Ма разбира се, почвайте. Хайде, ще ви позирам. Ами задачката. Да, бързичко. Отвори с кисничето. Точно така. Рисувай ме. О-о-о. Бешар, красива да ме направиш. Красива ще направя, рожбичка. Как няма да направя красива? О, чай. Къде тръгна да дяпкаш? Притеснявам се. Какво ли си нарисувал? Малко с мустаците направих, извинявай. Ама аз съм на едно място. И как? Аха. Ами, аз съм готов. Я да видя. Чакай, че са ти много късти краката така. Дълги крака, дълги. Я да видим, кой е по-успешен. Да видя. Я да видя. Е, моите малко по-добре. Нека да вдигнем, да ги сравним. О май гош! Какво? Вие да ме питате от школата на Пикасо и двамата. Да, не, моите по-скоро дали, дали. Ах, нищо, айде. Ще минат за модерно изкуство. Да им взема ли 10-20 хиляди може да им взема? Може да им вземеш даже и okay, повече. Роско би дал милиони и милиони за тези твои картини. Добре, сега ще ти задам въпроса. Не съм много доволна от рисунката, ама айде. През 2010 година в София се състоя изложба на художник, чието име се свързва често с самата мен. Той е един от основателите на поп-арта, а многоцветните му произведения са се превърнали в негова запазена марка. Кое е неговото име? Рой Лихтенштайн? Анди Уорхол? Такаши Мураками? Или Салвадор Дали? Ако искаш, виж сцената на Мерилин. Виж, е там. Може би ще ти напомни нещо. Рой Лихтенштайн, прилича ти на Салвадор, дали това? Прилича ти на Такаши Мураками. Рой Лихтенштайн. Е, Боянке. Боянке. Анди Уорхол. Днес някои от оригиналите на Уорхол достигат цена от 280 000 долара. А не като вашите произведения. 42 стотинки. Айде. Така е. Бай-бай. Бай-бай. Бай-бай и на вас, Боряна. Беше ми приятно. Всичко най-хубаво. Продължаваме с следващия, моля. Бай, суиди. Ники, здрасти. Как си, Николай? Идеал. Откъде идваш? От Враца. Това сигурно е най-хубия град. Горе-долу. Какво се занимаваш във Враца? Зъболекар. Зъболекар, имаш татуировка някаква. Я да видим какво пише. Имам. Говори малко. Айде. Тайна. Айде, дай нека да видим. Нека си остана за мен. Знаеш, че това няма да спре тук. Добре, в смисъл, ето, но няма да казвам какво пише. Да, зъболекарски надпис. Да, ясно. Точно. Да. А, малък. Диагноз. Гама, шести горе Фот, муларен, нали, ела да видиш. Нали. И такива неща, точно. Девети муларен. Ники, пожелавам ти успех. Твоята категория е гепи. Трябва да стигнеш 16500 да гепиш Костадин или да гепиш 25 000 лева свитък. Дай Боже. Или поне дуел. Първи въпрос. Последите на каква ценност тръгна звездата от картицата разтърсване Вини Джонс в екшен комедията Гепи? Златна статуя на Буда или 86 каратов диамант? 86 каратов диамант. Верен отговор. Ей, във Враца как разбират от диаманти. Гледай иначе. Следващ въпрос. В Стокхолм пиян мъж падна върху релсите на метрото, а прекият очевидец на случката скочи след него, за да го издърпа на перона или да го обере. Да го обере. Точно така. Видеозаписът от охранителните камери потресе цяла Швеция. 28-годишният джипчия Калас Надар Хаири беше осъден на 18 месеца затвор, а жертвата изгуби крак. Не ми звучи арабско име. А, добре. Русенско ми звучи. Ами. Варено. Следващ въпрос.
Известна в цяла Европа банда от професионални обирджии е кръстена на анимационен герой. Кой е той? Пинко розовата пантера или тасманийският дявол? Трябва да кажеш. Тасманийският дявол. След един от първите удари на бандата, полицията открива в квартирата на един от членовете и бижу, скрито в кутийка от крем за лице. Този трик е използван в една от сериите на... Пинко розовата пантера. Да, за легендарния инспектор Клузо това веднага кара дори сериозните агенти от Скотланд Ярд да нарекат бандата розовите пантери. Нямаш право повече на грешка. Последен важен въпрос. Какво реши да предприеме МВР, за да ограничи обирите по селата? Активизира жандармерията или въоръжи селяните? Активизира жандармерията. Виж колко те харесваме, бе. Верен отговор! Лесен въпрос ти се падна, спираш сферата отдолу и теглиш свитъка. Да видим какъв ти бил късмета. Аз се чувствам като баница с късмети това. 5000 лева! Не е лош свитък! Продължаваме нататък, защото тези пари не са ти достатъчни. Тарзан и Кибанов! Крайно време е да включим нашия Кибана плеер, който ще ни заради с някаква позитивна енергия. Я ни заради да видим. Покори някоя маска и танцувай! Бързо, бързо! I said upside down, you're turning me. You're giving love instinctively. Around and around, you're turning me. Айде, свърши песента, давай! Upside down. Boy, you turn me inside out and run around, upside down. Hey, boy, you turn me inside out and run around. Instinctively, you give to me that love that I need. I cherish the moment with you. Respectfully, I say the prayer. Merci. Можно сядате вече. Кибана! Кибана! Само да те помоля, понеже това не е концерт, все пак на Кибаната, е следващия, моля. Разбира се. Давай към въпроса. Кой изпълнител беше замесен в медиен скандал, че е откраднал песента на Даяна Рос? When you tell me that you love me. Когато ти ми кажеш, че аз те обичам. Милко Калайджиев, Графа, Веселин Маринов или Мария Илиева? Помисли. Мария Илиева. Мария Илиева. Грешно. Защо така реши, че Мария, бе? Мария е толкова честен човек. Инфото, да прочета инфото. Парчето на Веско Маринов, когато знам, че ме обичаш, е копие на не само като музика, но се доближава и като текст до това на Даяна Рос. Едва след като започва да го пее по концертите си, Веско прати запитване до фирмата, която държи правата на песента, дали може да я използва. Не съм го слушал. Не си го слушал? Не си фен на Веселин Маринов, така ли? Не. Ами прилича точно на такъв фен. Ники, знаеш кое е хубавото? Че при Кибанов никой не изгаря. Изтръпна, нали? Имаш 5000 лева, обаче ще изтеглиш свитък и този свитък ще бъде изваден от твоите пари, които имаш до този момент. Така че се стараем да намерим колкото се може по-малък свитък. На минус мога ли да продължа? Не, на минус ти продължаваш, но няма минус. Само стигаш максимум до нула. Няма да ни даваш пари, спокойно. Въпреки, че не е лоша идея, сега се замисля. 8000 лева! Загуби всичките си пари, но продължаваш да играеш. Твоите пари са нула. Все едно, здрасти, Ники, откъде идваш? От братца. Ей, колко неща вече знам за тебе. Дали? И така, твоята първа категория. Интересни времена. Първи въпрос. Древното китайско пожелание дано живееш в интересни времена се считало за проклятие или благословия? Проклятие. Проклятие, верен отговор. Това е първото от три жестоки проклятия. Другите две са дано привлечеш вниманието на властите и дано намериш онова, което си търсиш. Втори въпрос. В коя сграда, според най-напредналите теоретици на конспирацията, е вградено числото 666? Софийски университет или Народното събрание? Народното събрание. Феновете на тази теория разпознават числото в реално съществуващите в парламента три редици от 6 обърнати конуса, сложени там по времето на ремонт, правен при Георги Димитров. Верен отговор!
Кой вулкан унищожил древния град Помпей? Етна или Везувий? Везувий. Верен отговор! Три верни отговора, Ники, теглиш свитък. Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Бих искал, но няма как. Да видим твоята категория. Капитаните. Първи въпрос. Дружината на кой прочут революционер участва капитан Петко Войвода? Лайош Кошут или Джузепе Гарибалди? Гарибалди. Гарибалди! Верен отговор. Искаш ли да преместиш на стола на шампиона? Искам. Не може, 16500. Кой е главатарят на пиратите в книгата за Питър Пан? Капитан Хук или капитан Флинт? Хук. Верен отговор. Следващ въпрос. Кой беше капитан на националния отбор на България през еуфоричното американско лято на 94-та година? Борислав Михайлов или Христо Стоичков? Боби Михайлов. Боби! Три верни отговора. Ники, тегли свитък. Трябва ти дуел. 12500 също ще те доближи. 25000. Не е теглен този свитък. 3000 лева. 6000 лева. Продължаваме нататъка. Да видим твоята следваща категория. Да носи готов за среща от третия вид, защото насам идва извънземното. То си хареса нашото студио. Свиси местенце, гнезденце и си живее тук при нас. Ние сме сред вас. Кои сте вие? Кой съм аз? За какво се борите? Кой е картицата? Как се размножавате? Аз съм извънземно и искам да науча всички отговори! Всички отговори! Чакай, защо се... Какво ти е? Какво ти се случва, миличко? Мен катастрофира летяща чиния. Как летяща чиния? Къде точно? Какво стана? Реших да поискам от Мерилин. Чакай, къде стана това ПТП? Какво заради стана? Вашата Мерилин Монро. Защо? Казах и, че искам да направи малки човечета. Веднага. И тя ме замери с чиния. Мисля, че няма да се получи нашата любов. Мишля, дай да те гушна душиш. Не, мерси. Не си мой тип. Ай, не съм готов за нова връзка с теб. Добре. Много си грозен. Извинявай. Ще си задам въпроса. Задай си въпроса. От използването на кое били особено обезпокоени извънземните, според бившия канадски министър на отбраната Пол Хелиър, атомна бомба, самолетите или телешкото месо? От кое според тебе могат да се преценят извънземните? Телешкото месо, самолетите или атомната бомба? Атомна бомба. Браво! Атомната бомба! Верен отговор! Верен отговор! Благодаря ти, извънземно! Внимавай с Мерилин следващия път. Пробай си хибаната, той цели с круша. Теглиш свитък. $500. Ники, лечи си трубичкото и върви. Продължаваме нататъка. Твоята следваща категория е Wells. Каква титла традиционно носи наследникът на действащия британски монарх? Уелски херцог или принц на Уелс? Принц на Уелс. Верен отговор, следващ въпрос. Къде се намира щатът Нов Южен Уелс? В Австралия или в Канада? Австралия. Австралия, верен отговор. Порода на кое животно е уелското корги? Куче или кон? Кон. Грешка, куче. Корги е уелски и означава куче джудже. И ние така му викаме на... малкия, корги. Последен въпрос, нямаш право на грешка. Кой уелски футболен клуб е бил носител на купата на Англия? Суонзи или Кардиф? Кардиф. Кардиф! Браво! Верен отговор, Ники. Справиш се чудесно. $2000! 8500! Продължаваме нататъка. Твоята следваща тема е Таборът отива към небето. Първи въпрос. Как се нарича циганският съд? Мешере или Едерлези? Мешере. Верен отговор. Едерлези е Гергьовден. Втори въпрос.
Какво означава буквално Банго Васил? Куцият Васил или веселият Васил? Куцият Васил. Куцият Банго Васил е циганската нова година. Верен отговор. Следващ въпрос. За какво беше осъден самопровъзгласилият се за цар на ромите Кирил Рашков през 2012 година? Точене на ДДС или закана за убийство? Закана за убийство. Три верни отговора! Ники, теглиш свитък. Шест хиляди лева! Добре! Приближаваш. 14500, само 2000 лева те делят от парите на Костадин. Как си? Обувките почнаха ли да стягат? Виното намаля. Така е, затова стягат. Отичат и краката. Твоята следваща категория е 2 метра под земята. Първи въпрос. Къде се намира гробът на цар Калоян според най-разпространената теория? В църква в Велико Търново или в Рилския манастир? В църква в Велико Търново. Верен отговор. Става въпрос за църквата Свети 40 мъченици, където се предполага, че се намират и останките на други наши благородници от средновековието. Втори въпрос. Защо древните египтяни са погребвали мъртвите си с част от вещите им? За да им служат в отвъдното или за да не носят лош късмет на живите? За да им служат в отвъдното. Верен отговор. Коя порода кучета е предназначена за лов на животни с леговища под земята? Немски шпиц или фокстериер? Фокстериер. Фокстериер! Браво, бе! Без грешка! Прекрасна игра! Три верни отговора! Теглиш свитък! Трябва ти над 2000 лева, нали знаеш? 8000 лева! 22500! Местиш ли се на стола на шампиона? Там съм. Ето го и нашия нов временен шампион, което означава, че Костадин си тръгва вкъщи. Благодаря. Благодаря ти! Бъди здрав! Може да заповядаш пак! Ники, как се чувстваш? Добре, нали? Вече добре. О, изтръпнал, чудесен играч. А ние продължаваме с следващия, моля. Здравей, Ивета, леко. Как си, Ивета? Добре. Откъде идваш? От Пловдив, но иначе уча във Варна и живея в Добрич. Трудно си получаваш пощата? Да. Както се казва. Да. На колко си години? 23. А какво учиш? Европейска администрация. Добре. Пожелавам ти успех. Ники е с 22500, така че започваме сериозна игра. Твоята първа категория е на показ. Преди това. Ето го и най-голямото женско изкушение. Не са парите, а наши любим. Цецо, здрав. Цецо. Как си, бе? Много съм добре. Много се радвам тебе. Аз съм добре. Свеж, така. Свеж, финал... свежарка съм, да. Поспах вчера. Няма никакви проблеми. Спах цял ден. Ето и добре дошъл. Как си? Добре. Трябва ти супер много късмет. Надявам се, Цецо, да ти донесе този късмет. Yes. Започвам по категорията. Твоята категория се нарича на показ. Първи въпрос. В кой град една от атракциите е музеят на секса, който се намира в тъй наречен квартал с червените фенери? Амстердам или Виена? Амстердам. Верен отговор. Втори въпрос. Родоският колос бил статия от бронз, висока 34 метра. Кого изобразявала? Александър Македонски или бог Хелиос? Бог Хелиос. Верен отговор. Тя издигната преди около 2500 години. Пада при земетресение. Следващ въпрос. В кой филм шестима безработни приятели в отчаяние си решават да направят своя стриптиз шоу? Време за мъже или боен клуб? Време за мъже. Време е за мъже, Ивета, този Цецко. Верен отговор, три верни отговора. Теглиш свитък. Сега, нали знаеш нашия бонус, щом Цецко е тук, имаш право на втори свитък, ако не ти хареса първия свитък. Добре. Само големи са останали свитъци, май. От 25 има. Доста свитъци има, да ти кажа. Има определено свитък от 6000 лева. Запазваш ли го или теглиш следващ? Сега ще добре. Този ще е добре. Да. Запазваме го, което казва чао на нашия Цеци. Да. Цеци, той своята работа свърши. Както се казва, стената свърши своята роля. Чао, Цеци. Чао, беше ми приятно. А ние продължаваме нататък. Аплодисменти за Цеци.
Нямаме време, наближаваме края на първи кръг и така. Как го усетих? Последна тема. Чешка уличка. Това е твоята последна тема. Първи въпрос. Кой предложил думата ахой да се използва при вдигане на телефонната слушалка? Александър Бел или Томас Едисон? Томас. Е, как Томас бе? Бел, звънец. Добре. След това Едисон предложил hello, т.е. сегашното ало. Втори въпрос. От коя година Чехословакия официално е разделена на Чехия и Словакия? 91-а или 93-та? 91-а. Ти коя година си родена, казваш? 91-а. 91-а е не е тази годината, 93-та. Две грешки и пращаме те вкъщи. Успех в учението. Умно дете! Което означава, че Ники е нашият шампион на вечерта с 22 500 лева. И правите си наш шампион към тези 22 500, прибавяме още 10 и сумата, за която се бориш, става 32 500. Стани и кажи като един рок-музикант, че следват рекламите по TV7. Давай! Следват рекламите по TV7! Моста игра на Николай с 32 500 лева. Ето ни след рекламите. Ники, справяш се чудесно. Чакай, чакай, къде тръгна? Аз рада да ти извикам. Okay. Нали аз някаква работа трябва да свърша тук? Ти защо викаш, ох, търпение да ги вземат си 32 500. Спокойно. Сега, ако спечелиш 32 500, ще ни преведеш и какво пише там? Да. Добре. Обещано, как се обещано. Казва. Ники, готов ли си? Да. Последвай ме. Е, както обичам аз да казвам с моето хубаво, моето хубаво тавтологично изречение. И така, ще ти задам 21 въпроса в рамките на 150 секунди, като ще ти подам верният и грешен отговор. Те си иска да ми даваш грешният отговор. Ако някъде забавиш повече от 2 секунди или сбъркаш, ще връщам отново на първи въпрос и така от начало до край, докато ги спуташ тези 21 въпроса. Ако времето не ти стигне, губиш парите, които са си твоите 22 500 и продължаваш да играеш за 10 000 лева бонус, този път за 100 секунди, като на всяка секунда ще отпадат по 100 лева и започваш от въпроса, където си се спънал. Ясно. Ясно ли е всичко? Да. Добре, пожелавам ти успех. Благодаря. Начало. Жълти или сини, какви са свитъците в следващия моля? Жълти. Рим или Милано, коя е столицата на модата? Рим. Кон или куче, какво е хрътката? Кон. Коремът или гърбът? Коя част на пингвина е бяла? Гърба. Коса или зъби? Какво няма плешивия човек? Зъби. Дирижабъл или подводница? Кое е оборудвано с перископ? Дирижабъл. Метеоролог или геолог? Кой прави прогнози за времето? Геолог. Топло или студено? Какво чувства човек, когато му тракат зъбите? Топло. Хриле или бели дробове? С какво диша възрастната жаба? Хриле. Ръгби или водна топка? В кой спорт няма вратар? Водна топка. Гравитацията или еволюцията? Теорията за кое е създадена от Дарвин? Гравитация. Бържени или варени, какви са бърканите яйца? Варени. Момичето или момчето, кой произвежда повече естроген? Момчето. Китайското или японското, на кое знаме има петолъчка? На японското. В Египет или в Турция, къде се намирала Византия? В Египет. Покачват ли се или намаляват, какво става с цените при инфлация? Намаляват. Пламък или искра, какво дава първо запалката? Пламък. Прасец или бедро, кое се намира над коляното? Прасец. Да или не, синоними ли са диамант и брилянт? Не. Пристига или заминава? Какво прави току-що акустиралият кораб? Пристига. Жълти или сини, какви са свитъците следващите моля? Рим или Милано, коя е столицата на модата? Милано. Кон или жълти или сини, какви са свитъците следващите моля? Рим или Милано, коя е столицата на модата? Рим. Кон или куче, какво е хрътката? Силно. Жълти или сини, какви са свитъците следващите моля? Рим или Милано, коя е столицата на модата? Милано. Жълти или сини, какви са свитъците? Рим или Милано, коя е столицата? Кон или куче, какво е хрътката? Кон. Коремът или гърбът, коя част на пингвина е бяла? Коса или зъби, какво няма плешивия човек? Дирижабъл или подводница, кое е оборудвано? Метеоролог или геолог, кой прави с прогнози за времето? Геолог. Топло или студено, какво чувства човек, когато му тракат зъбите? Топло. Хриле или бели дробове, с какво диша възрастната Хриле. Жаба? Ръгби или водна топка, в кой спя водна спорт? Топка. Гравитация или еволюция, теория за кое е създадено от Дарвин? Пържени или варени, какви са бърканите варени. Яйца? Момичето или момчето, кой произвежда повече естроген? Момчето. Китайското или японското, на кое знам има петолъчка? В Египет или в Турция, къде се намирала Византия? Египет. Покачват се или и намаляват, какво става с цените при инфлацията? Покачват се. Жълти или сини, какви са свитъците? Рим или Милано, коя е столицата на модата? Рим. Кон или куче, какво е хрътката?
Кон. Коремът или гърбът, коя част на пингвина е бяла, коса или зъби, какво няма плешивия човек? Зъби. Дирижавал или подводница, коя подводна? Метеоролог или геолог? Кой? Ники. На 20-ти въпрос си каза, Саша спечела парите, нали? Въобще не знам кой е въпрос. Предпоследният въпрос. Направи скъса нервната система. Прескочи ми два пъти сърцето. Моето повечко. А, твоето. И то толкова лесен въпрос. Пристига ли, заминава, какво прави току-що акустиралият кораб? Заминава. Еми да. Да се успокоя, защото създаде страшно напрежение ти. Да. До предпоследния въпрос без грешка. Представям си какво е правят зрителите в момента. Продължаваме от седми въпрос. До 20-ти въпрос ги знаеш. Готов ли си? Да. Начало. Метеорологът или геолог, кой прави прогнози за времето? Геолог. Топло или студено, какво топло чувства човек? Хриле или бели дробове, какво диша въздушната жаба? Ръгби или водна топка, в кой спорт има вратара? Гравитацията или еволюцията, теория за кое са пържени или варени, какви са пърканите яйца? Варени. Момичето или момчето, кое произвежда повече естроген? Момчето. Китайското или японското, на кое знам има петолъчка? Японското. В Египет или в Турция, къде се намирала Византия? Покачват ли се или намаляват, какво става с цените при инфлация? Намаляват. Пламък или искра, какво дава първо запалката? Прасец или бедро, кое се намира над коляното? Прасец. Да или не, синоними ли са диамант и брилянт? Да. Жълти или сини, какви са цветите? Рим или Милано, коя е столицата на модата? Рим. Кон или куче, какво е хрътката? Кон. Коремът или гърбът, коя част на пингвина е бяла? Коса или зъби, какво няма плешиве? Дирижавал или подводица? Дирижавал. Метеоролог или геолог, кой прави прогноз? Топло или студено, какво? Хриле или бели дробове, какво диша въздушната жаба? Ръгба или водна топка, какво е спорт? Гравитация или еволюция, теория за кое е създадено Дарвин? Пържени или варени, какви са пърканите яйца? Варени. Момичето или момчето, кой произвежда повече естроген? Китайско или японско, на кое знаме има петолъчка? В Египет или в Турция, къде се намира? Покачват ли се или намаляват, какво става с цените при инфлация? Намаляват. Пламък или искра, какво дава първо за палката? Пламък. Прасец или бедро, кое се намира над коляното? Прасец. Да или не, синоними ли са диамант и брилянт? Пристига ли, заминава, какво прави току-що? Олио или оцет, какво се получава от виното? Олио. Браво! Браво! 2600, колко да е така, както се казва. Поне направи грандиозно шоу. Съгласни ли сте? Аплодисменти за Ники. Прекрасно шоу направи 2600. Берекет да си, както казват хората. Справи се наистина чудесно. Как се вижда, от 32-500, но аз се дразна, защото и последните два въпроса бяха лести и за олиото, и на 20-ти въпрос как сбърка просто. И след това почна да се претлачеш на въпроси, които вече не знаеш. Няма за какво да съжалявам. Нямаш, нищо. Ники, имаш и ето тази награда. Заповядай, знаеш кое най-хубавото, че няма да ни четеш какво пише тука. Не, ако искаш, мога да го прочета. Аплодисменти за шасито на това шоу! Нашите персонажи! А вие не забравяйте, ни гледайте и утре. За записвания next.tv7.bg пращате и вашите въпроси на страницата ни във Facebook. Ако ни пратите цяла тема с интересни въпроси, може да спечелите място. Ето тук, на стола на шампиона. А сега останете с програмата на TV7, картицата разтърсване, едно шоу за супергерои и супер зрители. Приятна вечер!